ви представя. Коци, в банята на нощното шкафче. Сега да застана ли неустоимо и да взема да запръскам наоколо секс? Сиси ще ми върже. Намига! Или пък да подходя тактически и да метна, че съм се обезкоснил. Докато се усети, вече ще е късно. Умен съм. Вечеря. Не? Казах, че няма да се прибера утре за вечеря. Е, много мразък не ме слушаш. Кой да те слуша? Целия съм слух. Значи се разбрахме най-късно до края на седмицата. Нали? Е, сега тук трябва питам до края на седмицата какво? Тате, имам деликатен проблем с Сиси. Не се притеснявай, моето момче. На всеки мъж се случва поне веднъж в живота. Не е това, което си мислиш. Спокойно, Тифоняк. Ще ти кажа една тайна. Пиеш медовина преди лягане и ставаш железо. Два пръста и малкото коце се изправя на пети. Малкото коце отдавна вече не е малко. Плюс това нямам проблем с него. Имам проблеми с слуха. Сисикът ми говори и изобщо не я чувам. Браво ми, моето момче! Значи вече си станал истински мъж! Благодаря за комплимента. Обаче, явно съм ми обещал нещо и сега как да разбера какво е? Тайната на щастливия брачен живот е винаги право куме в очи. А, да бе, да не съм самоубиец. Представяш си да отида и кажа на Сиси сега. Виви сега, Сиси, това дето ти обещах да го направим, няма да стане, защото изобщо не съм те слушал и не знам за какво става дума. Е, тогава ще трябва да вземеш някое друго цвете. Сложи и каска за всеки случай. И да ти кажа, съм почнал да оглупявам. По наследство. Сиси, що не вземе си направим едно такова разписание на задачите, като по филмите си го закачиме на хладилник? Ми да, ние сме достатъчно богати, за да правиме каквито си искаме безмислени и ненужни неща. Ема не, така, деци вика, никой не може да се отрече от задачите си, защото, нали, не може да има оправдание. Пък и аз, онова нещо, ако не успея да го направя до края на седмицата... Ще приема, че си го направил нарочно. Е, сега защо бих правил такова нещо нарочно? Защото вече за енти път се измъкваш по този начин. А и това е нещо, което ще ти отнеме не повече от 30 минути. Нямаш представа какво трябва да правиш, нали? Напротив, имам. Само, че Сиси не ти е казала и сега се опитваш да го изкопчиш от мене, нали? Знам те аз. Константина, ако поне малко се беше постарал да чуеш какво ти приказва Анастасия, ти щеше да знаеш, че тя ти говори неща, които са полезни за тебе. Щеше да знаеш. А, Тифоняк, да те питам. Изкуствени са. Абе, знам аз, ама искам да те питам. Дали ако сложа силикон на кравата на село, ще дава повече мляко? Едва ли, но пък ще стане звезда. А, виж, тате, аз измислих начин да си припомня какво съм обещал на Сиси. Ще преглътнеш обидата и ще я попиташ. Виж какво, ще се върна назад във времето. Тифоняк, ама... Ти май верно оглупяваш, ама да знаеш, не е по наследство.
ще се върне назад посредством асоциации. Разбираш ли, последното нещо, което аз изпомням, че тя каза е вечеря. Вечеря. Какво ти хрумва, като ти кажа вечеря? Шкембе? Не, си си не обичаш кембе. Не е това. Абе, важното е на мене какво ми хрумва, като ми кажат вечеря. Кюртенца. Бира. Котва. Късмет. А, късмет. Ето, виждаш ли, късмет става. Всички обичат късмета. Късмет. Контролер. Пот. Прасе. Нали на село викаме потиште като прасе? Да, прасе. Кюфте. Не, това вече го минахме. Това асоциацията е много гадна игра, бе. Гад и скуката. Скука. Скука. Ето това е думата. Скука. Значи на сисунчето е скучно и иска разнообразие. Ми заведи на цирк. Цирк, чудесна идея. Нали това съм ми обещал? Нали това съм ми обещал? Абе, Тифуник, та червена шепцата не е ли малко разпиштолена? Не, това е модерен прочит на приказката. Така за разнообразие. Разнообразие. Ми да, ако си сменим ролите, а? Ха-ха! Снежанка. Костадине, мама явно е права. Ти или си гей, или си луд. Виж какво си случи. Аз едно не мога да разбера. Като си изпълнявам обещанията, се сърдиш. Като не си ги изпълнявам, пак се сърдиш. Яви, на кой какво си обещал? Ами, обещах да разнообразявам сексуалния ни живот. И го обещах на... себе си. Не си ли объркал костюмчето? Не, това съм го донесъл за тебе. Даже ми се наложи да взема детски размер. Не знаех, че секса с животните възбужда. Малка червена шапчице. Да. Исках и кумчувалото да те схруска. Да! Аз не те разбирам какъв ти е проблема, бе, коци. Нали си топнал чешлет? Много си прост, бе. Косме. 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 От 2 години и половина всяка нощ си мисля, корачо ми беше дете, как би го нарекал. И с нощи към 2 часа сутринта се събудих с името Косме. Плужаков. Може. Дебили. Супер. Косме Плужиков дебили. Върха. Много си прост, бе. Косме. Абе, може да съм прост, ама съм прав, нали? Прав си, ама си крив. Защото си сунчето се рави да разиграеме приказката, ама после ми се разсърди. Чакай, аз пак не разбрах. Ти къде спърк? Ами, хубаво тръгнахме. Добре, продължи. Обаче вместо да питам защо си толкова големи очите, аз се попитах, що са ти толкова малки гърдите? Чакай, сезончето игра бабата, така ли? Как може такава грешка да коце? Еми, те да знам, паникьосах се. За пръв път ми е да съм с вълк. Ти беше с вълк? Не бе. Си е играла вълк. Аз играх шапката. И бабата. Не бе! Ох, не знам. 3 дена има до края на седмицата. Аз просто не знам какво съм ми обещал. И защо не аз слушах тогава? Защо просто я послушах? Виж, аз, например, никога нямам такъв проблем. Защото Емилия е много дипломатичен човек. Щом забележи, че не я слушам и веднага ме връща в действителността. Я с вестник, я с чадър,
Веднъж дори използва и Чехъл. Там, под Америка. Тя майка ми ме бие с къиш. Като не слушам. А, вие не сте добре. При мен всичко си идеално, бе. С женките се разбирам идеално. Знаеш как ми говорят? Е така. Да, Райчо, ти си най-големия. Я, шприц мия. Дубис май ливе. Я, май ман. И аз ги слушам, какво? Ай, като си толкова отворен. Така или иначе нищо не вършиш. Така или иначе си на заплата. Отиди да разбереш от Анастасия какво съм ми обещал. Окей, аз ще отида, ама да не вземи тя да ми говори като мацките. О, Райчо го... Ако Райчо ми беше дете, аз още няма си го кръщавам. Щях му вържа две тухли и да го пусна в язовир Копринк. Като нищо. Си искал, дай да ти разбъркам салатката. Ох, Райчо, ти реклама против кърлежи би превърнал в сексуален намек. Ми, Сизо, да ти призная, само при тебе ми се получава. Сега като се замисля, ако сме последните хора на тази планета... Да? Той човешки род няма да оцелее. Той котсто наистина е голям късметлия, честно. Особено с толкова вярна жена като теб. А, това му го кажи на него, на Костадин, защото с нощи си лягаме. А ако котсето умре, сисата дали най-накрая ще ми пусне? Ако тя не ми пусне, ще и пусна аз. Още на погребението ще я отеша и ще я полазя. И после направо взимаме попа и ни жени на помена на Коцо. И до няколко дни сме си направили дечурлига. Умни като сиса и красиви като мене. Много ясно. Ще го убия! Това буквално или преносно? Убил си Азис и ми поднасяш телефона му в дар. Това не е телефон, това е символ. На загиващия човешки вкус. Не, но това, че връзката помежду ни не може да бъде прекъсната. Много добре знам за какво става въпрос, Костадине. Знаеш ли? Но този път няма да ти се размине. Ще си спазиш обещанието. А колкото до това, това е не само обида към моето естетическо чувство, но и към техническият напредък на човечеството. И още нещо. Мъртъв си, Косме Плужеков, дребен мазен гномошат. Обещал си иска подарък. Купи телефон с камъчета. Ще спасиш брака си. Мъртъв си, скормен дебелокош кореноплод. Такъв. Да, както кажеш ти, Сунче. Винаги, че това, което се мъчиш да направиш, за да ми оставиш удоволствие, е много забавно. Обаче абсолютно безполезно. Да. Сега, милия, отвори аристократичните си уши и чуй. Аз съм горд притежател на 14.8 милиона евра и мога да впечатля когото си поискам. А ти, джудже космато, на тебе няма да ти се размине, чуваш ли? Аз какво съм виновен, че ти не можеш да подхванеш жена си? Константине, ушатото има право, защото ти въобще не слушаш, когато ти се говори. Аз и миналия път ти го казах.
Тогава не те слушах. Да, и затова не ти се реши проблема. Защото аз ти казах какво си обещал на Анастасия. Да, бе, точно пък ти ще ми кажеш какво съм ми обещал. Ама това е, че ти ще се побъркаш, като разбереш, че това, което си обещал, е много по-страшно от това, което се мъчиш да се сетиш, че си обещал. И тогава ти ще се гърчиш долу като черви. Пък аз ще гледам на тебе, усмихната надменно. Не мога да съм обещал най-гадното нещо. Не, обещал си нещо много по-гадно от най-гадното. Ти си обещал това, от което после от страх правиш едно. А, Сисунчето не би поискала такова нещо от мен. Че откъде си пък толкова сигурен? Защото знам, че не съм се оженил за толкова жестока жена. А да си се запознавал случайно с майката на тази жестока жена? Сисунчето не би ми го причинила. Тя не би могла. Или би могла. Ми, това някакъв човек да ми бърка в ушите. Не, това няма да стане. Защо ушите? Ами, нали ме пращаш на лекар? Уши, нос, гърло. Заради хъркането и Костадини ще ти преглеждат носа. А пък в носа още по-малко. Да ми слагат разни мъркочета. Аз го гледах това болничния сериал. Слагат ти разни неща, после като ги вадят, то почва да кърви и разни други неща излизат. И накрая хората заболяват от рядка болест. Като ти пречи хъркането ми, ще си вземеш тапи за уши. Костадине, ако може и да се наспивам вечер, щях да имам сили и желание за... За кое? Сега разбираш ли, че усещам, че ме работиш? Обеща! Думите ти бяха да, както кажеш, Сисунче. Е, какво да ти кажа, като въобще не съм те чул, какво ме питаш? Утре отиваш на лекар. Надявам се да ме чуваш. И да знаеш защо не искам да правя секс с теб и да ти пържа кюфтенца. Е, ти с това ще ме заплашваш, а? Не те чух. Една дама каро, ако имаш, защото аз съм естествена блетинка. Ето, може да излез. Е, сега вече дойде момента, както казват американците, да поговорим за слона в стаята. Мамо. Е, Сисунче. Цани. Готова ли си да положиш глава в едно легло с този хобот? Е, 18 години полагаше глава на възглавницата с този ти хобот, сега ще свикне и с този. Ти, зажено, ти си подучила Анастасия да ме заведе на лекар, за да ми скараш, нали? Не, а защото хъркането ти се чува в спалнята ми, чак. Е, сега побещях, ще дам това мъркуш да се обесиш на него. Да, спокойно. Я си сръбни малко, имаш нужда от подкрепа. Мамо, Котани, спокойно, миличък. Важното е, че това го правиш за мен. Нали, душинка сладка? Знаеш ли за една жена колко е важно, когато мъжът прави най-малката жертва в името на семейната хармония? Що се хабиш, Анастасия, не те слуша той. Наверно не ме чува. Виждаш ли лявото око? Леко бие вдясно. Мисля, че сега е дошъл момента не да го записваш за лекар, а да измислиш нещо много по-грандиозно. Ще го запиша на латино танци. О, Боже, ви, Анастасия, малко повече въображение. Ципурата разполага с милиони. Куцани, ти нали ми обеща една екскурзия до Япония? Както кажеш, Сисунче. И аз ще дойда с вас. Ох, това ми е любимото място. Къде? В Япония. Ей, майка ми ме бие. Много често. Като нещо не е слушал. Тя майка ми ме бие с къиш. Като не слушам... И ме гони, и ме шиба с къиш. Майка си ме бие с пръчка, като не слушаш.
сложи един пирон и така, в крака.